أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Umar разилата лано за него разказах. Днес ще разказвам повече. Зайд бин Аслам каза, че баща му каза, че един път бях с Умар бин Хатаб, отидох към Хара Ваким, между две хари. Има едно място, Хара Хябул Шабиб. Също казват, в изтока на Медина има Хара. И също казват Хара Бану Курайза и Хара Турвабара, който от 3 мили до Медина има. Каза, че аз отидох там, когато Сирар място пристигнахме. Беше огън на едно място. Сирар има от 3 мили от Медина. Хазрат Умар каза, о Аслам, аз мисля, че те са няколко пътници, които заради студа и нощта тук стоят. Ние бързо отидохме при тях и гледахме. Една жена има няколко деца и там има тия приготви нещо. И децата плачат заради глада. Хазрат Умар каза, ассаламу алейкум, о светлина, които имате. Той не каза за огневала и каза светлина. Тази жена, ва алейкум ассалам, каза, той каза, дали приближавам до вас? Тя каза, с доброта да приближавай, иначе да се върнеш обратно. Той приближава, че ако иска да говори за добрина, приближавай. Той каза, че какво стана с вас? Тя каза, през нощта и студа ние сме тук. Питай, за тези деца защо плачат? Тя каза, заради глада. Умар каза, какво има в този тенджер? Тя каза, само вода има. И давам спокойствие на децата, докато те ще спият. Нека между нас и ще решава между нас и между Умар. Тя каза, нека Бог да е с теб. Умар, как ще знае ти как си? Тя каза, че тя е наблюдател на нас и той не знае за нас. Аслам каза, който беше с Умар. След това Умар дойде при мен и каза, ела с мен. И ние бързо дойдохме в Дарут Таки. Умар в своето време Дарут Таки беше една сграда, където имаха няколко неща за храна, за който един пътник имаше нужда, там бяха тези неща. И Медина имаха там места, където Мека, където хората, пътниците живееха. И взе брашно
и масло взе и каза, че дай на мен. Аслам каза, аз казах, че аз ще нося тези неща. Аз му 2-3 пъти казах, че дай на мен. Всеки път казах, че аз ще нося тези неща. Най-накрая, че добро да стане с теб. Най-накрая му каза, в страшния съд ти ще вземеш моята тежността. Тогава дадох тази брашно на него. И бързо вземайки тези неща, аз Умар вървел и аз също бях с него, докато ни пристигнахме до нея и взе няколко брашно от те, сложи малко брашно тук. Умар каза, че аз ще приготвя, че бавно ти сложи брашно и аз ще приготвя харира. И след това Умар исках да духа долу на тенджера. Аслам каза, че той имаше дълга брада, че димък влиза се вътре в брада му, когато храната беше готова. И това на лицето и в брадата влизаше този димък. Когато тенджер беше готов, каза, че докарай едната докарала една чиния и той сложил храна, каза, и дай на децата и на друго място аз приготвя за теб. И той направил така, докато тези деца ядоха цялата храна, която остана. Остана тази храна на тях, след това той стана и аз също станах. Тази жена каза, нека Бог да ви благослови. Ти си по-добре от Амир Муминин. За благодат. Съртрамър каза, кажи доброта. Когато ще идваш при Амир Муминин, ти ще гледаш, аз ще бъда там. Слам каза, аз Умар отиде на друго място и след това той седна към тази жена. Аз казах на Умар, че има ли някаква друга работа? Аз Умар мълчал. Аз гледах на децата, че те започват да играят и усмихват. И всичките деца заспаха. Аз Умар благодари на Бога и стана. И се обръщайки към мен каза, че Аслам, за да гледа тези деца бяха, не заспаха и плачеха. Аз хресах, че няма да отида от тук, докато да не гледам, че те имат спокойствие, което те сега имат. Муслим Ауд разилатарано също тази случка така каза. Той пише, че човешките нужди да дадат на тях, които не дават на другите. То е държавността на властта на ислямската държава. Затова едно събитие на Умар разитара много разказва истината. Един път Умар, втория халиф, отиваше навън, че някои мусулмани да няма проблеми. От 3 мили до Медина едно село, Мирар, едно село има. Хората казват, Мирар не, Сирар името има. Може би писател писал Мирар. Там той гледа, че някой плаче на едно място. Отиде там, че някаква една приготвяне и 2 деца, 3 деца плачат. Той питал какво стана. Тя каза, че от 2-3 не ядохме нищо. Децата са гладни. Тук тенджер има в вода само и да гледат и да спят. Аз Умар веднага дойде в Медина и брашно
масло и фурми взе и каза, че дай на мен, аз да вземам. Слуга каза, аз ще вземам. Каза, че може би ще вземеш, но в страшния съд кой ще вземеш, аз трябва да гледам тези неща. И затова и трябва да вземам тази чанта себе си и да дам на нея. А муслима отпише, че нуждаещите, които имат стипендии, това не вземе, че да дадем стипендия на всеки човек. Той пише, ислам, където помага на бедните, там както преди разказах, че да няма човек да това не беше заради това, това беше само хора да не питат въпроси за това, търсят като че да не просят пред хората. Затова Умар правеше, че някой иска да, ако някой има, ако е здрав е, тогава, че един човек просеше и той имаше брашно в себе си. Аз Умар взе тази брашно, дал на камилите. И взе серата и каза, сега търси. Това означава, че онези хора, които така просиха, те трябва да работят, ти си здрав. Защо ти просиш така? Просиш така, да трудиш и да ядеш. И този урок дал, че ако пак ще търсиш, пак ще правя така, че вземайки от теб и ще дадем на животните. И някои хора, които така просят, гледайки това, че как аз Умар да гледат, но както ислам забранява от просване, то не гледат. И Умар и пророк саллаллаху също е вършил така. И Умар разиятала така продължава тази работа. Не гледат тези неща. След това тази случка някой друго място, аз муслим Ауд разиятала така каза. Гледайте на Умар, неговата сила и сарите имаха страх от него, Кесро Кисра, но другата страна, през нощта, една селска жена, гледайки нейните деца, са гладни, и Умар имаше болка. И той взе това чанта на своята гърба, взе това и даде на тази жена, докато той приготвя храна, дал на тази храна децата и те заспаха. Тогава той ще се върне обратно. След това един свободен роб, Аслам от Умар каза, в Медина имаше търговци дойдоха и те живееха в мястото на Ид, Байрам. Умар каза на Абдурахман бин Ауф, дали харесваш през нощта да гледаме на тях, да ситаваме на тях? Той каза, да. И дома целия нощ и пазиха на тях и се молиха. Аз Умар слуша, че някой дете плаче. Аз Умар отиде там и на майка му каза, че да имаш страх и пази на това дете. Той се върна обратно. Пак слуша, че това дете пак плаче. Там, където се молеше, пак слуша, пак отиде към майката му и каза, първия път както каза, и пак се върна обратно. Когато през нощта последно време стане и детето пак плачеше, той отиде при майката му и каза, добро стане с теб, ти не гледаш на детето си. Какво стана? Че аз гледам, че целия нощ твоето дете плаче, ти я отговори. Тази жена каза, о, човекът на Бога, аз искам да дам друга храна, освен мляко.
но той иска само мляко. Умар каза, защо правиш така? Тя каза, защото Умар дава спомени на тези деца, на които те не пият мляко. Той пита, колко години е това дете? Той каза, толкова и това месец. Аз Умар каза, добро стане дете. Да не бързиш, да не доеш мляко. След това, когато води сутрин на Умар, заради това, че той толкова плачеше, хората не разбраха какво той рецитира. Аз му казах, лошо стана с Умар. Той на колко той убил децата на мусулманите, след това заповядва да обещава на хората, че да не побързете и да не дойте мляко на своите деца. На всяко дете, който е роден, и даваме стипендия. И това заповед отиде в всичките страни. Разказвайки това случка, Муслим Мауд Разилата Анху така каза, че в началото с Умар за стипендия не беше стипендия за децата, които пият мляко, но след това взе това право и заповядвал, че тяхната част трябва да даде на техните майки, първо майка мисли, докато детето пие мляко, той не е част от народа. И неговото дължността е на майката, а не от публика. Но един път Умар отиде за разходка. Едно карван беше. Аз Умар слуша, че едно дете плаче. Детето плачеше и майка питваше той да заспие. Когато за малко време детето не е, майката удари на детето, че плаче и за душата на Умар. Умар много чудел, че аз какво отношение имам. Аз Умар взе позволение да влиза в палатката и каза, какво има? Тя не познаваше на Умар, тя каза, че какво става? Умар дава стипендия на всичките, но той не знае, че за децата, които пият мляко, има храна, аз нямам мляко и аз не доя на него, че да има стипендия за него. Аз Умар веднага се върна и взе брашно и взе други неща. Този човек, който беше пазител, той нападан, че ние ще вземаме тази чанта. Аз му каза, изостави това. Аз ще вземам това. В страшния съд, когато някой удари на мен, ти ще отговориш, не знам колко деца са умирани след това заради мен. След това Умар заповядвал, ще има стипендия за всички деца, родени деца, които пият мляко. Обещания Масия алейхи салам каза, че в традицията Амар бин Сузайма каза, че Умар каза на моята баща, че защо ти не садиш дървета в своята земя? Моя баща каза, че той не садеше дърветата в градини. Новите дървета не садеше. Моя баща отговорил, аз съм стар, утре ще умирам. Каква полза имам? На него Умар каза, че трябва да садиш дървета, това не е начин. Че ще садиш дървета. След това гледах на Умар, че той участва с баща ми и садеше дървета в нашата земя. Обещание Масия алейхи салам разказвайки тази случка, човек да не става мързелив, каза, и това, че вие ядохте плодове от първото потомство и за следващия потомство вие трябва да садете дървета. Муслим Мауд Разилата Анху каза, тя Умар Разилата Анху през нощта отиваше в улиците, един път той вървеше, слуша, че една жена чете поема, през деня той взе, че неговата мъж е не в град, отиде, той е в войска, той заповядвал, че никой войник ще бъде 4 месеца освен семейството си.
Ако той иска повече време да е навън, той да вземе своята жена. И офисът трябва да го върне 4 месеца в дома. Аз Умар каза на друго място, че пита, ти рецитираш поема, да не имаш някаква грях. Тя каза, търся прошка от Бога. Умар каза, че да имаш търпение. Аз изпратя писмо към твоя мъж и изпрати собственик, че той да се върне от дома. След това повече, когато гледа, както казах, че 4 месеца повече време, че мъж да не навън или децата отиват с тях. Аслам каза, че свободен роб на Умар, една нощ с Умар отидох в Медина, гледахме една платка. Когато искаме да отиваме тази платка, какво гледаме? Че една жена, тя плаче и тя щеше да роди дете. Аз Тимур питал за нея. Тя каза, че аз съм пътник, аз нямам помощ. Когато Умар плачел и отиде в домата си и на своята жена, аз Умар Кулсум бинт Али каза, искаш ли награда от Бога, който Бог е докарал до теб? И цялата случка каза, тя каза, защо не? След това Умар взе брашно и масло в чантата и аз Умар взе нещата за детето. Двама дойдоха, аз Умар Кулсум отиде при тази жена и аз Умар седна с нейния мъж. Мъж беше там. Той не познаваше на него. И Умар говорил с него. Тази жена роди детето момче. Умар каза. Аз Умар Кулсум каза на Умар, о Амирул Муминин, дайте благовест на своя приятел, че има момче. Че момче се роди. Когато този човек слуша тези думи от Умар Кулсум, той не знае с кого седи. Колко велик човек беше той. Той съжалява на Умар. Умар каза, няма нищо. И Умар дал другите неща, храна и пари на тях и се върна обратно. Саид бин Мусайиб и Абдул Салама бин Абдурахман каза, кълня се името на Бога, каквото Умар каза, той е изпълнил. Когато нуждае се строгостта, той беше строг и където мекостта, той беше мек. Той стана баща на всичките деца. Докато той отиваше при жените, техните мъже не бяха в Медина. Той казваше салам на вратата. Каза, имате ли нужда? Или искате нещо от пазара? Аз да докарвам тези неща и да купя за вас. Аз не харесвам, че някой измами на вас. Тези жени изпратиха своите момичета или децата. Той така отиваше в пазара, че много деца толкова бяха след него, че не можах да ги броим. След това той купуваше нещата за всяко семейство и тези жени, които нямаха деца, и купуваше самия тези неща за тях. От войска някой собственик идваше и вземайки писма даваше на тези жени, че вашите мъже са в пътя на Бога и вие в града на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ако някой има, който чете това писмо, иначе стои до вратата и аз да чета и вие слушате. Тя това казваше, че моят собственик и от този ден ще отиде, ти да пишеш писмо, че ще изпратя вашите писма на всичките жени. За писмата вземеше листа и то пишеше някои жени, които самия пишеха, казваше тук,
ти ида то вратата и да разказвай. Той отиваше на всяка врата и пишеше писма на техните мъже. От и след това изпратеше тези писма. Али разилата му каза, аз гледах, че Умар, че взе седалка на камилата и като Апта отиваше бързо, това едно място Мека имена Апта. Аз казах, о Амирул Муминин, къде отиваше? Къде отивате? Те каза, че една камила, която беше садка, търся тази камила, която беше садка. Аз казах на Умар, че до следващите халифи ви дадохте такива пътища, това не е лесно за тях да вървят. Вие такива неща вършите. Умар каза, о Абу Хасан, да не казвай така на мен, кълня се на този Бог, ако едно дете на агне ще умре до реката на Фрат, тогава Умар ще бъде питан в следващия живот. От муслима отказа. По времето на Умар, епоха на Умар, един муслиман така вървеше, че той наведеше главата си долу. Един муслиманин наведейки главата долу вървеше. Аз Умар, може би той ще има болка. Той беше притеснен и така наведеше главата си. Аз Умар удари на неговата, че сега е победата на мусулмани и те наведеше главата си. Сега времето, ако ти имаш проблема, защо ти правиш? Това не е. Сега Бог е дал сила на ислама, но ти вярваш това, че ислам ще има победа. Ако ти имаш доверие, че ислам ще има победа, защо плачеш тогава? За малки неща не трябва да плакваш. И на друго място, мусулманите, ако има проблем, тогава да не притеснявай. Муслим Мауд от Кадиян, когато преселваха, каза тази случка и каза, че един вярващ не трябва да гледа, че той какво изоставил. Ако има вреда някой малко, какво той има вреда, трябва да гледа за кого той има тази вреда. А ако заради Бога има и за развитието на ислама има и излиза нещо от ръцете, тогава ще има благословие от Бога. Да малките неща не трябва да притесняваме. И така, от Муслим Мауд, едно известно събитие на Умар така каза, в резултат, Умар каза, че Умар имаше проблем, но той не гледа този проблем и има това равността, което Ислам иска в света. Тази случка е така, че Джабла бин Ехем беше глава на едно християнство племе, когато към Сирия мусулманите отидоха. Той стана мусулманин с племето си и за Хаджлак отиде. А в Хаджлак там бяха много хора. Някой мусулман удари на неговата крака, че неговата дреха беше под крака на някой мусулман. Той мисли, че той е Саре, че 60 хиляди са под мен от народа ми. В история пише, само 60 хиляди бяха неговите войска. Когато един беден мусулманин удари на неговата крака, той удари на неговото лице, каза, че ти не вояваш на мен, ти не знаеш, аз съм, кой съм аз? Ти трябва да вояваш на мен. И защо ти постави своята крака на моята крака? Този мусулманин мълчил, но други мусулманин говорят, ти знаеш, че на тази религия е исляма. И в исляма всички са равни. Особено в тук тази къща в Каба. Някой беден и никой е богат. Той каза, че аз не давам внимание към тези неща. Той мусулман каза,
Пари Умар, ако някой говори, че той ще вземе отмъщението от теб. Джабла бин Ахм, когато слушал, той много тънък. Емай някой човек, който удари на лицето на Джабла бин Умар, каза, че нека знае, но Умар е така. Слушайки, той прави бързо таваф и отиде пред Умар и пита, че ако някой голям човек удари на някой малки човек, че вие какво правите? Вие какво вършите? Не знаете, че този малкият човек ще удари на този голям човек, че вие не разбрахте, не? Ако много голям човек удари, тогава вие какво ще вършите? В исляма всички са равни. Това Джабла да не ти си върши това. Тогава той лежал. Аз не ударих на някой човек. Аз питах това. Но той остана там, вземайки своите приятели и отиде към своя народ и заставили исляма. Участва в войската Рума, но Умар не гледа на него. Това беше равността, който беше в ислямската войска. И това е един пример за ислямските власти. И този ще разказвам тези неща в следващите проповед. Сега ще разказвам за няколко починали хора. Първо ще разказвам Абдул Вахид Вадайч, кой беше съдър джамаат, беше Валсаров и бивши председател на Худам Уламдия и National Secretary Търбия Свизерленд беше. 12 май Маунт Еверест той отиде и знамето на Ахмадия там той виси и след това се връщайки той почина и беше 47 годишен на Лилави на Лехраджио. Той изостави жена и трима синове и дъщеря и родители и един брат и две сестри. Амир Сайб Свизерленд, Тарик Тантантър Сахиб, Абдул Вахид Вадайч от начало до смъртта си винаги беше активен член на джамата. Като член на джамата той беше един пример. Той беше лоялен Ахмади. Абдул Вадайч винаги служи на джамата с много скромността. Той нямаше гордостта в атрибутите си. Той служеше на човечеството и с примера си той даваше тези примери на другите. IEEE проекти в Африка отиде. Той служи на човечеството. Много млади момчета отидоха в Африка, гледайки негови пример. Съдър Маджид Худам Уламдия, когато стана, той търсеше нещата, чрез които за учението на младите да имат. И пазеше от европейските неща на младите. Той раздаваше по пътя на Бога много. Него син Талха Вадайч, който Джамия Ахмадия Германия учи. И Амир Сайб пише, той много възпитава на своите деца, неговото дете има в джамия. Ако ще казвам, че Абдул Вахид Вадайч мархум изпълняваше човешките права и Божиите права и беше един пример на Ахмади. Не Ахмади също съжаляват на смъртта му. Justice Stephen Lord пише, че Вахид Вадайч много години Swisscom фирма работех. Това е много известна фирма за телекомуникация. Една година работех с него. И не само явам, че той беше хубав работник, особено неговите атрибути. Вахид Вадайч отнасяше с много добър начин и помагаше винаги на другите и лоялен беше. И аз много говорих с него, освен работата ни. Мраби Сайб пише, той имаше много хубави атрибути с хилафът, той имаше връзка
постоянно се молеше петъчна молитва в джамията и опитваше другите молитви също да се моли в джамията и пазеше тахаджуд молитва. Национал секретари Мал Ризван Сахиб каза, че компания Microsoft като софтуер инженер той работеше. Един път каза, мен Microsoft Switzerland отива в Силикон Вали. Те казват, че елате с нас. Там има всичките луксози и повече заплата ще има. И от Switzerland ние ще вземем нещата ви там. Той каза, аз отказах на тях, защото аз имам джамаатска работа. Не искам да изоставя тази работа, да отказвам тук и да там да отивам. След това няколко малко времето каза, Барак Обама, че от голяма фирма Swisscom купи и каза, те искат да аз отивам там, но Бог тук дал нова работа и това е благословието на Бога, че заплатата ми е повече от моя шеф там в национален секретар Муре Хаджа Захид Сахиб каза, от знае на него 26 години в Худа Мухаммадия служих с него. Много добър човек, пазеше молитвите, се молеше, много трудолюбив и обичаше на халифа, много добър приятел беше. От младостта той беше различен характер от другите млади. Никога не се ядосваше и не гледах тези неща на лицето му или не говореше така. Никога не говореше на висок глас. Имахме много, но той говореше с много добър начин. На големи и малки отнасяше много добър начин. И винаги смихваше малко. И винаги беше готов да даде живота си по пътя на Бога. В Свитзерленд за учението не само той гледа, и той помагаше другите момчета да имат работа. Под Худа Мухаммадия Ахмадия хайкинг клуб правил и много младите момчета учиха хайкинг от него. Той беше необикновен човек. Каза, един път питал него, дали няма да страх, когато правите хайкинг. Каза, че имам страх и моята фамилия не харесва това. Но и така реших, че отидох при халифия, се срещна с мен. Да поставя това, ако той позволи, ще има позволение. Че тогава каза, че от 7 бриазми те отивам и там той имаше страх да не забравям на него. Но аз казах, че там отивай и знамето трябва да виси там. Това млад винаги гледаше напред, да имам това. Той много труди и така той най-високата планина Монт Еврест, той там виси знамето на Ахмадия джамаат. Той пише, аз не зная, че дали той е мъченик или не. Но той имаше този вяра, които така им искат мъченство. Но аз мисля наистина с добрина за ислам и Ахмадият и заради Бога, за единството на Бога, той е питвал това съобщение да разпространява. Той има успех в това. И той отиде при Бога в това пътуване. Наистина той взе това място мъченство. Аз се моля, нека Бог да му дари за нивото на мъченството и той да стане мъченик. Негова баща
Хадим Усайм Врайч каза, баща му, ние гледахме, нашия син напредва и след един връх отива на другия връх. Той няма да гледа обратно. Моите приятели питали, ти защо не го забравяваш? Това има много. Аз казах, че той няма да спира, защото има едно желание, че трябва да веся знамето на джамата на всеки връх и да разпространявам единството на Бога. Един приятел пише, аз питах на Садасай, когато вие се качате на планините, за мотивация, какво служите на телефона? Садасай каза, аз им книги на обещания Масия алейхи салам и слушам тези книги. Аз питах на Садасай на високи място, как се молеше в студа? Той каза, Раби Сайм, аз много харесвам да се моля в планините. Аз мисля, че пророците на Бога, те отидоха на планините и се молиха там. Абдул Вахид Вадайч каза на мен един път, разказва едно пътуване. Те динали планина в Маунт Ласка има и там има много студ, че неговата малка я пръст със студа, когато рана показва на лекаря, лекар каза, че това стана много строг, не беше част от тяло, че каза, че този пръст аз няма да казвам. И трета Бог благословил, че така с молитви, че този пръст има здрав стана. Нека Бог на неговите деца да продължават неговите добрини. Тези атрибути, които хората казват, и аз гледах в него, повече от това беше повече от тези атрибути. Подчиняваше винаги на халифа. А не само говореше с предаността и напредваше и винаги питваше напредва. Беше от тези хора, където не може други човек да изпълнява това място за религията на Бога и за знамето на неговото единство. Той висеше на всеки връх. Той има успех от това. Нека Бог да прощава на него и да увеличава неговото място в рая. Следващия разказвам. Госпожа Амтул Нур, която доктор Абдул Малик Шамим беше неговата жена и Сайбзада Мирза Бишир Сайб неговата дъщеря беше. 15 юни тя почина във Вашингтон. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя беше с благословението на Бога Мусия. Тя беше пара внучка на обещания Масия Сасан. От дядо си беше пара внучка на обещания Масия. А Муслим Ауд и Сайида Амтул Сайба, тяхната внучка, последовател на обещания Масия Сасан. Хазрат Али алейхи салам, неговата внучка също беше. Нейна сватба. Доктор Абдул Малик Шамим Сайб, който синът на Моли Абдул Баки Сайб. Тя имаше две дъщери. В никах хутбе третия халиф Рахмуллах Таала каза в стиховете на Корана и в ника, от тези стихове, които рецитираме в ника, едно нещо каза, трябва да говорим истина за добрините. Много проблеми
идват, когато човек лъже, където има отношение помежду си заради грехове. Хората не говорят истина. Ако истина говорят, тогава няма лъжа и тогава няма притеснения. Нека Бог да даде на нас възможността да вършим добрини и нашите дела да ги поправи и така да имаме навик да говорим истина, че това да стане едно велико нещо за нас. След това другите ника бяха 5-6 други. За тях каза едно нещо като роднина. За този ника каза и за отношение. Това е на моята дъщеря. Тази дъщеря ми Абдурахман Сай, моята малка сестра Амтур Рашид и тяхната дъщеря Амтур Нур е и доктор Абдул Малик Шимсър, който е синът на Абдул Баки Сахиб. С него става да се моля на Бога, че другите 5 сватби и тази сватба, нека Бог да ги благослови и много радостта да им дари. След това каза, че за двама и за Ахмадия джамат и истинското намерение да има за исляма. Ахмадият ще има победа за исляма, за всяко посолство да има хубаво възпитание и то е много важно. Ако Бог не е в тази работа и човек неговите опити няма да има успех да се моля от тези другите сватби, които сега има в резултат на тези сватби, нека Бог да цели на исляма и ислям да стане по-силен в света. Сабзаде Амтур Нур, тия служи на джамата, национал секретари Тарбият Америка, национал наиб садър Америка, локал садър лъжна Вашингтон и в комисията тия беше член. Голямата дъщеря Амтур Маджид Кузар. Винаги религията беше над светските неща. Майка ако помагаше на бедните, много пазеше молитвите си. 5 молитви спазваше, когато гледах. Всеки ден или през нощта тя се молеше тахаджуд молитва. Амтур Нур Машказа почина в една катастрофа. Дъщеря нашия баща ko почина. 20 години тя беше видовица, но тя повярваше в Бога. Благодарена беше на Бога. Казваше, че много Бог ни благослови. Винаги каза, че слушах от устата й, че Бог обещава, че ако ще бъдете благодарен, Бог повече ще даде. И винаги да бъдете, трябва да сме благодарени. Сърцето беше много широко, гостоприемливо беше, отнасяше с много добър начин с другите и с роднините също. Тя каза, че никога не от майка си. Винаги слушах това изречение на обещание мисъл слушах, че да някой другия да отнасяш и да отнасяш добро, тогава ти да отнасяш с добро. Добро е това, че ако някой не отнасяш добро с теб, тогава ти да бъдеш добро с него. И с съседите, и с членовете на джамата ти отнасяш с много добър начин. Ако някой нов гост идваше в джамията, търсеше го и седейки с нея, тя говореше и казваше добре дошли на нея. Много хора каза, че много тя отнася добър начин. Втория дъщеря каза, с членовете на джамата, с новите Ахмади тя много обичаше. И хората също обичаха на нея. Помагаше на хората, искаше да не стане, че
ако някой има нужда, тя да не помага на него и на нея. Голямата дъщеря Амтул Нур Сайба, Амтул Басир Сайба пише, един африкан Ахмади жена дойде, сестра Шкура. Когато отиде на Хаджлак, тя гледа в съня, че семейството на Нуши, на Амтул Нур, в семейство казваха Нуши, има в Мека, когато сестра Шкура се върна при нея. Тя каза, че аз служа на вас, това означава, че вие дойдохте при мен. 18 години тя беше при нея. Сестра и пише Амтул Басир Сайба. 18 години сестра Шукра Африкан Американ при Нуши беше. 8 години тя беше на легло. Не гледаше. Нуши много гледа на нея. Тя водеше нейните молитва, защото тя забравяше. Аз гледах. Сестра тя много отнася се сестра Шукра в Америка, че на вилчер тя дойде при мен да се срещна с нея. Сестра Шукра много беше благодарена на нея. Проповядваше много. Различни начини тя говореше за джамата. Някой питаше откъде Пакистан. Винаги казваше Рава. И след това говореше другите неща. Едно семейство от евреи, тия са на Ахмади. Това семейство една жена, Рукайя Асад има. Тя в национална амла беше Америка. Тя каза, че Амтул Нур Сайба беше много хубава жена. Много хора имаха полза от нея, който беше нейният събеседник. Те винаги хвалят на нея. Тя пази живота си като ученик на исляма. Хората много, тя беше пример за другите хора. И на обещания Масия Алейхиссалам неговите книги възпитаваше на жените, тя дала своя живот. Участва всяка програма и винаги служеше на джамата. Търпение и другите начини тя имаше много търпелива жена. Така тя също беше пример на другите жени. С обич, преданост тя проповядваше и отнасяше към гостите с най-добрия начин. За младите момичета и за старите жени тя беше пример. Както аз остарявам, повече имам уважение към нея. След това пише, че ние казваме, ние трябва да служим на бедните, отнасям се с бедните с добър начин. Анти Нуши, тя служи от много години, служи на тези жени, които не бяха роднини. Нямаше време за себе си, тя сам служи на другите. И така и другите африкани жени писаха. С нас тя много обичаше на нас. И за учението на Ахмадия джамаат много учеше на нас. Нека нейните дъщери да даде възможността да продължават тези добни, да има силна връзка с хилафът. С хилафът тя изпълни своя договор. Аз гледах със себе си, че съвършено подчинение гледах от нея винаги и много скромна жена беше. Нека Бог да прощава на нея и да обича на нея. Следваща госпожа Бисмилла, жена Насър Ахмед Хан Сайб Бахадур и бивш офицер в Астехаш в Германия. 14 юни тя почина в Германия. 84 годишна беше. В семейството Ахмадият от баща Чодри Мазулла Катгари дойде. Кадиан бординг скул тя работи там. И обещания Масия Алейхиссалам дал една дреха като табарук на него. 5 дъщери и 2 синове има. Един син Махмуд Ахмед Сахим, Раби сестра и мишни чарж в Фиджи има. Амир джамаат също там. Той пише Махмуд Ахмед Сахим.
който нашия мубалиг и мисионер, че когато баща почина, който пари идваше от земите, първо даваше дан на закат от пенсия, който имаше пари. Тия не харчи за себе си с тези пари и тия построи една джамия в Тайра Баджлуми. Винаги посвяща нас да бъдем съвързани с халифа. След това пише, след смъртта на баща ни, като баща и майка ти отнася към нас и никога не каза, че вие нямате баща. Първата година в джамия бях, винаги казваше на мен, че ти си войник за религията, ти дал своя живот за религия, където халиф ще казва, на теб там трябва да отиваш. И до края на живота си така ти я постараше. В началото от нашето село, баща само отиде в Рава и на всичките роднини от село идваше в Рава. Тяхната храна, явене, тия отнасяше много добър начин. И с колкото имаше тия, повече беше гостоприемлива. На съседите тия беше много добра отнасяше. Моите клас фело тия отнасяше като децата си. За тези деца, които от другите държави живеят в обществото, те трябва да идват в семейството. Че с студентите много мисионери са свидетели, че моята майка беше много добра с тях. В Индонезия, в Африка, тези студенти също. Тя беше с тях много добра. Колкото пари тя имаше, раздаваше. Или в данъка закат даваше. И никой не казваше да казва, че да вие също да имате тези пари. Мураби Сахиб не можа да се моли в джаназе, той в Фиджи, мишнин чад. Нека Бог да му даде търпение и другите деца да им даде търпение да продължават нейните добрини. Нека да прощава на нея. Следващо ще разкажем Карнал Джавед Рушди, синът на Чодри Абдул Гани Рушди Равалпинди. Той почина преди малко време, на лилави на лех раджун. Той беше муси от армията, свърши работа, случай на джамата, секретар на талим, вакфеди дристаната, халка сектори Васая той служи. 3 пъти Сетлайт таун беше председател. Много се молеше, помагаше на бедните мълчаливо. Много добър човек, с роднини и съседи, винаги в проблемите помагаше. Много добър човек беше. Нека Бог да прощава на него. Всичките джанази след молитвата ще се моля, иншаллах таала. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.